Здравейте, уважаеми слушатели! Аз съм Божидар, вие слушате радио Гъсът на надеждата. Нашият адрес е Пловдив 4000, улица Антим 1, номер 22, звукозаписно студио. Телефонът, на който може да ни се обажете, е 633 533, с код на град Пловдив 032. Тръгнали сме на някъде. Бавно вървим и мислим. Ще си подадем ли ръка? Ще си помагаме ли? Да посрещаме проблемите заедно. Да се радваме на зората заедно. Да вървим към кръста заедно. Уважаеми слушатели, започва нашето предаване заедно. Останете с нас. Днес в предаването заедно ще ви представим темата «Азбука на пробуждането». За тази тема благодарим на пастор Едуард Кишешан, тъй като материалът е предоставен от него. Пред микрофона сме моята колежка Ради, аз Божидар. Често емоционалната възбуда, въодушевлението и еуфоричните състояния се възприемат като белези на духовно пробуждане. Моментни повърхностни раздвижвания на най-горните пластове на душата създават погрешното впечатление, че се случва нещо значимо в духовния живот. Шумни мероприятия, като евангелизации, конференции, проповеди от известни говорители, могат да предизвикат някаква духовна активност. Но когато събитията отшумят и влезе в сила правилото «Всяко чудо за три дни», старата инерция отново налага монотония си ритъм. Нека бъдем откровени. Нима това не е ежедневието на нашите църкви. Разбира се, не можем да отречем, че подобни дейности, добре планирани и мъдро проведени, играят своята важна роля като подготовка за пробуждането, но все пак те не са отличителните му знаци. Тогава какво представлява пробуждането? След като човек се състои от разум, чувства, съвест и воля, то логично е едно истинско пробуждане да засегне цялостната личност. Започва една бурна реакция в душата, горене в сърцето, ангажиране на разума, засягане на съвестта, активизиране на волята. Тази реакция довежда до блаженото състояние на стабилно и трайно съгласие с цялата Божия воля, радостно послушание, всеотдайна преданост и истинско завръщане при Спасителя, пълен обрат в живота. Тогава каквато и работа да се върши за църквата и за Бога, тя се върши по нов начин, носи дълбоко удовлетворение и високи резултати. Къде трябва да се извърши обаче пробуждането? Тази промяна започва от отделния индивид. Личността се предава на Бога. Примерът влияе в семейството и то поканва Божието присъствие. След това все по-големи групи вярващи преживяват това заедно чрез молитва и посвещение. Тъй като пробуждането е заразно, цели църкви биват посетени от Светия Дух. Тогава цял един народ ще предостави себе си на Бога и ще бъде готов както за последната жетвена кампания, така и за второто идване на Исус Христос. Това вече със сигурност е едно истинско пробуждане. Може ли пробуждането да се предизвика или трябва само да го очакваме от Бога? Апостол Павел пише на вярващи във Филипи: «Възлюбени мои, както сте били винаги послушни не само в моето присъствие, но сега много повече при моето отсъствие, изработвайте спасението си със страх и трепет». Това е цитат от посланието на Павел до Филипяните, 2 глава, 12 стих. Определено тук става дума за човешко участие, старание, усилие. Явно Бог очаква от нас да пожелаем и да направим нещо. Но апостол веднага пояснява:
защото Бог е, който според благоволението си действа в вас и да желаете това и да го изработвате. Посланието до Филипяните 2 глава 13 стих. И какво става тогава? Отново кръгът се затваря при Бога. Това не означава, че ние сме напълно пасивни индивиди, обекти на Божието провидение, но че Бог дава стимула, който пробужда нашето желание да бъдем спасени. Той ни упълномощава да вземем решение за постигане на спасението, снабдява ни с енергията да направим решението си така ефективно, че спасението да се реализира в нашия живот. Тук изкуплението се подразбира като едно кооперативно дело между Бога и човека, при което Бог доставя всички необходими способности за нуждите на човека. Ето един класически пример от Евангелието. Исус посещава болно-лечебния санаториум Витеста. Сред многото пациенти на обиколили целебния извор, силно впечатление му прави един човек, скован от болестта си в продължение на 38 мъчителни години. Цяла вечност. Разговора започва Исус, задавайки доста странен въпрос. Искаш ли да оздравееш? Странно запитване, кой болен не иска да е здрав. Особено този очевидно иска, нали точно по тази причина е дошъл в болничното заведение. Исус не прави нищо случайно, сигурно знае какво върши. Всъщност Спасителят отново поставя големият акцент върху човешкото желание и воля. Привлича вниманието на страдалеца към нуждата от промяна. Мотивира го да не се съгласява, да не се примирява със състоянието си. Намеква му не колко е болен, той прекрасно си го знае това, а колко здрав може да бъде. Бог прави това и с нас. Пита ни, искаш ли да оздравееш? От какво? От своята апатия, от своя нихилизъм, от своето деноминационно самодоволство? Искаш ли да излежеш от своя духовен колапс? Аз съм тук на твое разположение. Само поискай. Давам ти и желанието, и средствата за постигане на целта. Ще те науча как да победиш. Ще те водя в битката. Ще се сражавам с теб и ще ти дам победата. Само поискай. Не бива да свикваш с мисълта за състоянието си. Не допускай заболяването да стане хронично. Достатъчно си страдал през дългите години на живота си, преди да те намеря. А сега кажи, искаш ли да оздравееш? Скъпи приятели, да направим едно уточнение. В духовния свят няма еднозначни неща. Независимо дали става дума за Божия закон или за Божията благодат, за вярата или за делата, за верността или за свободата, за строгостта или милостта, ние хората с присъщата ни склонност към крайности превръщаме тези и много други библейски истини в воинстващи платформи, изключващи останалия свят. Прегръщайки горещо отделна идея и обявяваме за първостепенна по значение, създаваме от нея своя религия и възприемаме всички опити за дискусия или защо не и за корекция на нашето становище, като проява на враждебност. Тогава започваме да се въоръжаваме с всевъзможни аргументи, сведения и симпатизанти, за да се справим с възникващата въображаема опозиция. Така все повече и повече поляризираме свещени библейски учения, за които Бог изрично заявява, никой от тях няма да липсва, нито ще бъде без другарката си, защото Бог казва, моите уста заповядаха това и самият Негов дух ги събра. Когато се стигне до упражняване на волята и вземане на решения, пак опираме до двуполюсния модел. Някои вярващи са сигурни, аз ще се справя. И напрягат сили до крайен предел в борбата за по-пълно освещение, а други обявяват, Бог ще се погрижи за всичко и потъват в блажено бездействие. Традиционният отговор на подобна задача е, че истината е по средата. Но всъщност, често се оказва, че истината не е по средата и в двете. Духовната материя, светът на вяра, съдържа немалко парадокси, един от които е, например, равенството между частта и цялото, както и при Божието триединство. Всяко от трите божествени личности е завършена абсолютно колкото триединния Бог. По същия начин на въпроса как да бъде възстановен нашия духовен ентусиазъм, чрез намесата на Светия Дух ли или чрез лично прилежание, верният отговор е чрез съвместни действия. Не подлежи на дискусия, че както спасението, така и всички добри подтици в душата ни са дар на Божията благодат.
Но Библията широко застъпва и категорично поддържа становището, че чрез приемането или отхвърлянето на Божиите предложения, окончателното решение е във властта на човека. Ето защо всяко изкуствено засипване на нашата душевност с екзалтирана емоционалност е просто евтин трик с твърде кратък срок на годност. Здравата отправна точка, от която душата ни се нуждае, е едно сериозно и задълбочено навлизане в две конкретни области на изследването – Христовата личност и нашето духовно състояние, както извличане на съответните поуки от направените сравнения. Независимо дали напомпваме своите чувства или претоварваме съвестта си, другата крайност, това води единствено до временна самозаблуда. Библията ясно ни посочва каква е технологията на пробуждането, кои са необходимите стъпки, за да го преживеем. Скъпи приятели, вие слушате Световното адвентно радио Гласът на надеждата и предаването заедно. Телефонът ни е 633-533, скот на град Пловдив 032. Онези от вас, които желаят, могат да се свържат с нас и чрез Фейсбук. Търсете ни като Адвентно радио България, списано на кирилица. Програмата ни продължава. Да се спрем на първата стъпка – покаянието. Покаянието е отправната точка на всеки духовен подем. Всички следващи опитности в пътя към спасението са обречени на провал, ако не тръгнем от покаянието. Оздравяването започва с констатация на заболяването и желание за подобрение. Опитността на покаянието включва две силни преживявания. Първо – искрено съжаление за греха, срам и дълбоко разочарование от собствената греховна същност. Тогава, като си спомните нечестивите си постъпки и недобрите си дела, ще се отвратите сами от себе си пред очите си поради беззаконията и мерзостите си. Книгата на пророк Езекиил, 36 глава, 31 стих. Тази първа фаза се нарича още разкаяние. Това е необходимо, но не е достатъчно условие, защото не съдържа надежда. Второто преживяване е желанието за положителна промяна, не желанието да се греши. Тук има изход, светлина, защото зад хоризонта на греховната действителност човек съзира Божията прощаваща благодат. Божието обещание за сърдечна трансплантация, за изличаване на греха обнадеждава. Ето какво ни се казва пак в същата книга Езекиил, 36 глава, 26 стих. Ще ви дам и ново сърце, и нов дух ще вложа вътре във вас, и като отнеме каменното сърце от плътта ви, ще ви дам меко сърце. Знаете ли откъде се появява проблемът? Да се съгласа да преживея покаяние, значи да призная, че съм грешен, следователно не по-добър от другите. Това означава да поема отговорността за лични и конкретни грехове, както и за тяхното уреждане. Доста трудно и неприятно за грешното човешко естество, но то носи изключителни благословения. Втората стъпка от пробуждането е изповедта. Хората прилагат три основни подхода в стремежа си да се освободят от бремето на греха в личния си живот. Първо – премълчаване, второ – забравяне на греха, желание хората да не забележат или времето да заличи всичко извършено. Когато сме сгрешили в нещо спрямо някого, мълчанието е престъпно. Когато толерираме и прикриваме греха на брат си, ставаме негови съучастници и не изпълняваме завета на любовта от Матей 18 глава. С потайване и хитруване нещата не се оправят, понеже си стори от това и аз премълчах, говори Господ в 50-я псалм, ти си помислил, че съм съвсем подобен на теб, но аз ще те изоблича и ще изредя всичко това пред очите ти. Второ – себеоправдание, обвиняване на други и непризнаване на греха. Това е втората реакция. Стремежа си да се освободим от вината.
Да търсим алиби за греха си, значи да оправдаваме съществуването на злото, а оттам и да обвиняваме Бога. Приликата с Луцифер в такъв случай става твърде опасна. И трето, изповед на греха, мотивирана от искрено покаяние. Няма друг начин за уреждане на отношенията. Библията не признава други средства, освен това, което е записано в посланието на Яков 5 глава 16 стих. Изповядайте един на друг греховете си. Изповедта трябва да бъде отговорна. Бог очаква съгрешилият да поеме морална и материална отговорност за щетите, които е нанесъл. Нека не забравяме достойното държание на Закхей, когато обяви решението си да промени своя живот и да уреди старите сметки. Никакви извинения на поведението ни не могат да ни оправдаят пред Бога. Не на последно място, изповедта трябва да бъде мъдро проведена. Бог ни е дал разум, за да преценим начина, момента, както и степента на детайлност при споделянето на нашата вина. Необходимо е да запазим достоинството както на личността, пред която се изповядваме, така и на всички замесени в случая, ако има такива, разбира се. Минаваме, уважаеми слушатели, към третата стъпка – молитвата. Може би отново трябва да помолим Исус, както някога Неговите ученици. Господи, научи ни да се молим. Научи ни означава «не знаем». Ще си признаем ли, че не знаем да се молим както трябва? Ще се съгласим ли, че често нашите молитви не са повече от един навик, рутина, фрагмент от религиозна етикеция? Улавите ли си в повтаряне на едни и същи думи, фрази и дори цели молитви? Тогава положението е много сериозно. Ние сме забравили какво е живата молитва, която отваря небето. Налага се да изследваме въпроса отново и то много по-задълбочено отговорно с чувство за неотложност. Бог ни призовава към действие. Ние сме отлични теоретици, но Бог настоява, че е време практиката да замени теорията. Нашият голям проблем днес е, че знаем толкова много, а вършим толкова малко. Плуването се учи само чрез плуване. Бог ни дава категорични гаранции за ефективността на нашите молитви, но само при условие, че има молитви. Не само в светските, а понякога даже и в духовните си дейности се случва да поставим връзката с Бога в периферията. Планираме, организираме и провеждаме дейност след дейност, евангелизация, обучение, семинари, без да отделим дори малко време, за да си поемем дъх и да подишаме небесна атмосфера. И колкото повече не успяваме да свършим всичко необходимо, толкова повече се напрягаме. Безрезултатно, защото не сме започнали откъдето трябва. Защото службата за Бога започва не с активност, а с вътрешно предаване. Защо Бог употребява някои хора повече от други? Може би с повече възможности. Това сигурно има някакво значение, но далеч не е решаващата причина. Тайната на техния успех е в скришната стаечка, в пълното им и осъзнато съгласие да се отдадат във властта на Бога. Те планират, работят и живеят на колене. Имат време за Господа, имат време за молитва. Джон Уесли постел винаги в сряда и петък, както повечето от първите християни. С часове се молял за пробуждането на църквата, на народите в Англия, Шотландия, Америка и го правил с горящо сърце. Моравските братия са друг удивителен пример. Когато Бог посетил Моравия в Хернхут, били организирани две молитвени групи, една от мъже и една от жени, всяка включваща по 24 души. Те разпределили денонощието така, че всеки час молитвено бдение били един мъж и една жена. Тази непрекъсната молитва продължила от човек на човек цели 100 години. Можете ли да повярвате, молитвена верига продължила без прекъсване цял век? Дали Бог забелязва, когато децата му го обичат толкова много? Знаете ли какво се е случило през този период? Църквата в Моравия се утроила. Техни мисионери покрили огромни територии. Моравските братия са допринесли много за откриването на нова светлина върху познатите вече библейски истини. Оказали са мощно влияние върху братята Джон и Чарлз Уесли. Те от своя страна били подготвени от Светия Дух да предизвикат духовно пробуждане в Англия, което достигнало и Америка.
Скъпи приятели, вие сте на вълните на радио Гласът на надеждата. Може да ни пишете на нашия имейл адрес awr.bg@abv.bg, а също така и да ни слушате в интернет на нашите два сайта awr.org и awr.sdabg.org. Дуайт Муди бил необикновен за наичия, обощар, но повярвал с цялото сърце, че Бог очаква от него пълно посвещение, защото има специален план за живота му. Не говорил достатъчно изискано, имал проблеми с дикцията, не бил много дипломатичен и поради това понякога създавал осложнения. Нищо чудно, че някой му се присмивали. Но въпреки това ефектът от проповядването му бил поразителен. Проговорил ли, предизвикал истинско раздвижване. Негови са думите. Дяволът се присмива на молитвените ни събрания, защото Муди гледал изключително сериозно на молитвата и люто се гневял на скучните молитвени събрания, от които човек се зарежда по-скоро с досада, отколкото с духовна сила. Веднъж го попитали на какво се дължи огромният му успех като душеспасител. Отговор бил непринуден. Сутрин 2 часа се моля на Бога да спаси души, а през останата част от деня му помагам да изпълни молитвата ми. Скъпи приятели, Исус е нашият съвършен пример във всичко. Като молител също. Да поддържа постоянна връзка с Отец, за него това беше не само от първостепенно значение, но също тайната на неговата победа. Когато ние сме ангажирани повече, отколкото бихме желали, коя точка от нашия дневен график бихме съкратили? Кой знае, най-вероятно молитвата или изучаването на Библията. При Исус беше тъкмо обратното. Когато бе прекалено зает, той пропускаше нещо, което касаеше неговите физически потребности, като храна, сън, почивка, но никога не зачеркваше молитвата. А какъв динамичен начин на живот водеше той? Обучаваше, лекуваше, проповядваше и не разполагаше с никакви специални удобства за работата си, като автомобил, компютър, мобилен телефон и дори нямаше собствен кабинет. Но той имаше железни принципи в следване на своите приоритети. Общението с Отец бе първият сред тях. Да, Исус имаше време за своя баща, защото държеше на него, защото му доставяше удоволствие да общува с него. Може би няма да сбъркаме, ако кажем, че Исус употреби повече време за разговор с Отец, отколкото за контакт с хората. Да, Исус имаше време за молитва. Скъпи приятели, вече 6000 години Бог купнея да поднови едемските срещи. Всички ние заедно ще откликнем на Неговото горещо желание. Уважаеми слушатели, вие бяхте с радио Гласът на надеждата.
Припомням ви нашия адрес. Пловдив 4000, улица Антим 1, номер 22. Звукозаписно студио. Слушайте предаването заедно и следващия вторник по същото време на същата честота. До чуване!